Скъпи колеги и колежки, скъпи живущи в Хойзатум Лебен. Факт е, че не можем да спрем разпространението на коронавируса така, както ние бихме искали. Немедлено, веднага, мигновенно. Но това, което ние можем да направим, е да спазваме определени правила, да упражним нашия кръг на влияние, за да можем да забавим и постепенно да спрем разпространението на вируса. Какво е важно? Пазете дистанция. Пазете дистанция минимум 1-1,5 метра. Това е много важно. Дистанцията предпазва от разпространение на вируса. Какво още е важно? Спазвайте правилата за хигиена, правилата за лична хигиена. Мийте си ръцете, дезинфекцирайте ги, слагайте ръкавици, когато е необходимо. Почиствайте и внимавайте. Което също е много важно, ограничете социалните си контакти. Използвайте други възможности да контактувате с вашите близки, с вашите приятели. Обадете се по телефона, напишете WhatsApp, използвайте Skype, напишете едно писмо. Вече не може да пишеме Telegram, но напишете едно писмо. Също е много хубаво нещо. И все някой ще ви се зарадва на написаните редове. И не забравяйте да миете ръцете си. На всяко изречение ще повтарям за миенето на ръцете. Това е нещо много важно. Друго какво е важно? Спазвайте точно всички препоръки за защита така, както да са задължителни. Това, което се препоръчва за нас, хората от тази сфера, е задължително. Ако имате съмнение, че проявявате симптоми, симптомите са ясни, кашлица, затруднено дишане, температура, моля ви, съобщете това на вашия шеф, на вашия служител, който е отговорен за вас, защото това е много важно да се знае, че някой проявява симптоми, за да можем веднага да предприемем необходимите за това мерки. Да се поръча тест, да ви се направи тест, за да може вие да сте сигурни, че сте здрави и ние също да сме сигурни като служители, че спираме разпространението. С тези няколко правила можем да забавим и да унищожим разпространението на вируса. И аз съм убедена, заедно ще се постараем и ще успеем да спечелим тази битка. Благодаря ви!